И така, започваме с първия ни гост. Това е Димитър Абрашев, колега журналист от БТА. Ще си говорим за разстрела на Алексей Петров, за всичко това, което се изговори до момента и възможните версии. Ще проследим и развитието на образа на Алексей Петров през годините. Здравей, Митко, радвам се да те видя в нашия ефир. Позволявам си на ти да си говорим, тъй като се познаваме от доста дълго време. И следващия път, както ти казах и вчера, те очаквам тук наживо в студиото ни. Но... Кажи ни, какво все още според теб се пропуска в целия разговор, чисто журналистически, задаването на въпроси? Има ли нещо, което според теб не се пита или ако се пита, не се поставя достатъчно силен акцент на него? Това, което на мен ми прави впечатление и което аз си задавам като въпрос, защо след тези два опита за покушения, които имаше срещу него, Алексей Петров си е позволил почти неохраняван да бъде в гориста местност, в която, както всички разбрахме, дори няма покритие на мобилните оператори. Мястото, както става също така ясно, е много добре избрано, за да бъде извършен този показен разстрел, защото това е... Мест, оказва се, че под пътя, който минава съвсем близо до място, където е станала стрелбата на 30-40 метра, под пътя има една доста широка канавка, в която дори може да се скрие човек. Пътят на много велосипедисти минава оттам, затова и една от версиите, които се разследват специалистите, е, че белезът е изтеглил именно с колело, за да не прави впечатление, т.е. да се слее с масата велосипедисти, които използват много често този екстремен маршрут за спускане от Витоша надолу към околовръстното. Тук идва въпроса, защо след тези два неуспешни атентата в годините, човек, който явно срещу него има насочени интереси да бъде ликвидиран, излиза на разходка в неохраняван район с близък човек, пренебрегвайки по някакъв начин сигурността. Между другото, и колеги и експерти в тази област коментират, че това е, може би, от грешките на Петров, неглижирайки охраната и нейната подготвеност. Неглижирана ли е според теб? И тук трябва ли този въпрос да стои като основен по различните версии пред разследващите? Защото вчера още се вдигна темата и стана ясно, че всъщност прострелената жена до него дава сигнал на 112. Охраната е нямала видимост. Масово се задаваше този въпрос къде е била охраната. За трима души е известно, че са били негова охрана в точно този момент, но те са нямали видимост. В този смисъл, можем ли да говорим за просто едно неглижиране, едно спокойствие, което вече Алексей Петров е имал, живейки макар и с охрана? Или това би следвало да бъде поставено и под вниманието на разследващите? Поведението на охраната? Сега, да, назад във времето ние имаме много ситуации, в които сме виждали опити и успешни атентати, разстрели срещу публични фигури и от подземния свят, и не толкова, които са били с доста засилена охрана. И въпреки това тя е била пробита. Тоест, хората, които организират и стоят за този тип покушения и физически ги изпълняват, добре знаят как се прави това. Тоест, жертвата е следена, знаят се нейните навици, знае се охраната как реагира, колко е охраната, как е подготвена, с какви методи носи ли така наречено кевларено одеяло, колко бързо то може да бъде разпънато в случай на атентат. Нали, всички тези неща те се анализират. И тук трябва много ясно да бъде казано, че в подобен тип покушения много трудно се стига до този, който поръчва, защото за всички нас е ясно, че извършителят, между извършителя и поръчителя има няколко посредници, именно за да се загуби връзката и много трудно да бъде установено кой стои за това. А колкото до спекулациите, дали това е политическа или икономическа атака, ми се струва, че версиите започват да се изчистват и те по-скоро вече изключват политическия мотив.
Сега ще влезем в версиите. Само да уточним нещо друго, което, понеже го споменах, излезе първо информацията, че жената, която е била с Алексей Петров, простреляна също, подава сигнал на 112, тъй като е била в съзнание. Вчера се появи информацията наистина за двама украинци, мъж и жена, които тя е спряла, за да вземе телефон. Ясно ли обаче дали тя взима телефон и се обажда на 112 или украинците подават този сигнал, защото хората все още си задават тези въпроси. Има доста неизвестни. Разследващите, може би нормално, все още не дават и толкова детайли. Разбира се, защото всеки един официално изнесен детайл е в полза на хората, които стоят зад атентата. Затова и информациите, с които ние боравим и разпространяваме, са така, негласно дадени от наши източници. Стремим се, и ти много добре знаеш как става това, стремим се да изключим доколкото е възможно всякакви спекулации. Но това, което и аз знам с хора, с които съм говорил, е, че наистина пострадалата жена, която е била заедно с Алексей Петров, е успяла да стигне до украинската двойка, ползвала техния телефон, за да се обади на 112, за да повика помощ. По някакво стечение на обстоятелствата това се е случило в някакъв промеждутък, където има покритие на мобилните мрежи. Да, вчера обърнахме внимание на този факт, че всъщност там, където се случва покушението над Алексей Петров, обхвата е доста така ограничен. Сега, версиите. Започна с тази тема и веднага се хващам за думите ти, че по-скоро към момента те така се изчистват с информацията, която излиза, макар и на ден по лъжичка, че според теб политическия мотив по-скоро става някак в страни и не толкова възможен. Знаеш обаче колко политически, позволявам си да го кажа, се яхна темата за сглобките, за връзката на Алексей Петров с политически субекти, което е и така, но конкретно се намеси и бащата на Кирил Петков, за среща организирана между Петков, Алексей Петров и Борисов и така. Това са неща, които се пишат, ние ги четем. Няма опровержение, между другото, официално за такива срещи и повече информация от политиците, но се коментира активно. Така е, да. Просто този динамичен август и в политически план, и в криминогенен, ако мога така да го кажа, дава почвата на всички тези разговори, които са идеални и за политическата комуникация. Колкото до версиите, сега всички ние, които активно следим новините, знаем, че Алексей Петров беше част от активния живот на страната и в политическо естество, макар и не толкова явно. Много добре знаем какво се случи през 2010 февруари месец, когато беше тази акция Октопод, която не доведе до нищо срещу него. Само едно от делата практически стигна до последна инстанция. Той беше оправдан, знаете, после осъди и държавата. Тоест, ако търсим политическо изражение още от тогава, то нещата имат малко по-друго значение. Оправдан пред всички инстанции, дори прокуратурата накрая се отказа да поддържа обвинението по тази група за рекет, по която той беше подсъдим. Променят се нещата и в, как да кажа, от към политическа конюнктура. Да. Властта различна, но ми прави впечатление, че хората, които тогава бяха много активни и говориха срещу Алексей Петров, сега пак използват момента да излязат на политическата сцена, за да кажат конкретни неща, но удобно, пропускайки някои важни детайли, които доста така дадоха нюанси през годините. Дай да обърна внимание, тъй като имаш изключителен опит, професионален зад гърба си като криминален журналист, като съдебен журналист, спомена съдебния процес срещу Алексей Петров. Да, той беше обвиняем и то доста дълго време, 21-а година, поправи ме ако греша, защото наистина може да греша, беше оправдан. И си спомням вчера или оня ден нашата колега Силвия Великова в ефира на Нова каза нещо, което е много ключово, че всъщност след оправдателната присъда, ама и прокуратурата не я протестирала, т.е. тази присъда. Какво се случи там? Има и любопитни факти по време на съдебния процес. Чудесно. Аз ви чувам. Супер, чудесно. Съдебния процес, разкажи ни, защото има наистина много любопитни неща. Октопод. Сега, всъщност след голямата акция Октопод, която се случи през
февруари 2010, колко далечно звучи. Всъщност тръгнаха три дела. Така наречения голям октопод, аз даже се върнах назад в архивите и съм си извадил записки, защото толкова много неща се случиха вече. Значи тръгна така наречения голям октопод, който беше свързан с източването на кремиковци и всичко това, което вървеше по тази линия. Това разследване така и не стигна до някакъв финал, който да извади, да изкристализира има ли престъпление, няма ли, какво се случва. Спомняте си, имаше и втора линия на това разследване, както ние негласно го наричахме нежния октопод. Това е линията, в която се говореше за сводничество, за осигуряване на момичета за удоволствие и така нататък, където също нищо не се получи срещу Алексей Петров. И делото, всъщност, което вървеше срещу него и стигна до финал, до трета инстанция, беше именно това за групата за рекети, по което той беше оправдан на първите две инстанции. А след това, когато делото вече стигна и до Върховния съд, тогава прокуратурата се отказа да поддържа обвинението и така всъщност той беше абсолютно унивинен години след тази показна акция. Хубаво е да си спомним и времето, в което се развиваха тези събития през 2010-та. Негласно тогава, не знам спекулирайки или не, в средите се говореше, че всъщност часове преди да се случи ареста му, т.е. той беше много рано сутринта в ранните часове, когато униформените нахлуха в дома на Алексей Петров. Виждали сме тези кадри много ясно. Негласно се твърдеше, че той имал информация, че ще бъде арестуван. И на шега или не, не знам тази версия, никой вече не може да я потвърди, може би. Когато униформените са влезли, той ме казал: хайде, момчета, аз ви чаках. Не е изключено, не е лишен. Да, не е лишено от логика. Добре. След процеса виждаме развитието на образа на Алексей Петров, включително и през последните месеци. Той сякаш активно така излезе публично и започна да дава изявления, интервюта. Последното ми интервю, ако не се лъжа, даже е тук в Нова, на Фокус пред Лора Крумова. На какво го отдаваш това? Има ли хляб в версията? Алексей Петров пожела отново да се върне в службите или в МВР, някъде там. В службите конкретно. И това е една от версиите, заради които се случи неговия разстрел. Или е твърде, според теб, далечна версия? Твърде отиваме в сферата на предположенията и на такива догадки, които не знам дали биха могли да получат своите основания. Освен това, нали, двамата степси сме наясно, че ако Алексей Петров е искал да се върне в службите, ако от някого това зависи, ясно е кой назначава в службите. Тоест, какъв е смисъла да говори за тази? Аз и сутринта слушах даже, че се стигна до буквално приказки от типа, че му е обещаван на поста министър на вътрешните работи. Сутринта даже това се коментира в ефира на Нова. Но казваш, според теб това не звучи особено адекватно. Не мисля особено правдоподобно. Не трябва да забравяме обаче това, което се случи съвсем наскоро, казуса с изтичането на лични данни, който от компанията, който все още остава някакси с някакви въпросителни, имало ли е източване, не е ли, какво точно е изтекло, чувствителна ли е тази информация, всъщност лични данни ли са, кой е щял да ги ползва, дали това има връзка с изборите. И тогава всъщност дойде още един намек, че покрай този процес, свързан с източването на тези лични данни, отново е имало поредна заплаха срещу Алексей Петров. Разбира се, всичко това предстои да бъде доказвано, установявано с експертизи. Благодарим ти много за отделеното време. За нас това е важно, защото да, както и ти, така и аз и колегите ми продължаваме да търсим въпроси и се надяваме в някакъв момент да стане ясно кой е поръчителя, какъв е мотива за този разстрел. Тъй като се постави въпроса, завършиха ли или пак започват наново 90-те години, мутренските така наречени години. Благодаря ти, държим връзка с теб и пак казвам, очакваме следващия път тук в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители,
Продължаваме с една бърза реклама и очаквам следващите ми гости. Димитър Гърдев, експерт по сигурност, заедно с Тихомир Безлов, старши анализатор в Център за изследване на демокрацията. Заедно с следващите ми двама гости ще влезем още повече в детайлите, но конкретно над версиите, които по-скоро ние знаем, че в момента разследващите по наши източници разглеждат, а не толкова като официална информация, която самите разследващи органи дават публично.